Здравейте, играчи! Аз съм Тратер БГ и наистина много ще се надявам още от първият ми клип, защото това е той, първият ми клип на каналът, да ми харесате, поне един лайк да имам. Много се надявам, нали, да няма дислайкове. Така че много ще надявам и абонирани да има. Така, тъй като VOTRS ми беше стария канал, не се получи добре, напуснах го и затова започнах тук да снимам. Знам, че не мога да сърфя добре, но все пак и може да стигна до някъде. Не бих искал да съм един от най-зле в сърфинга тук на тази игра, но сега целта ми е да стане добър клипа, а не колко съм добър на играта. Искам да ви кажа, че имах два канала преди това, но тъй като Killer P6, не знам дали сте го виждали, не се получи добре. Не можах да снимам повече клипове. Нещо се бъгна, не знам каква е системата. Затова минах в VOTRS, но там не можах да снимам, тъй като нямах добри рекордъри. И сега минавам на този Тратер БГ. Измислих си го сам. Знам, че няма смисъл, но може пък и някой да го хареса, така че много се надявам още от този клип да има лайкове. И това беше просто накосъм. Добре, това тук нямах представа какво, много съжалявам. Но наистина тези реклами ме ядосват. Знам, че някой ще каже спри си интернета, но аз тогава няма да мога да спра да снимам, тъй като моят рекордър снима с интернет, така че не мога да кача този клип без не мога да го кача без интернет. И знам, че повечето хора на сърфят и правят истории, разказват си какво им се е случило, но аз да ви призная, не съм от тези хора, имам предвид. Аз не съм от тия хора, които имат толкова забавни истории. Да, случва ми се и аз да имам такива. Но те са страшно малко, пък и може на някой да не го харесва. Така че ще сърфим. И така, много се надявам и лайкове да има на този клип. И както споменах, първият клип ще бъде доста кратък, тъй като аз още не съм привикнал да правя дълги клипове. Не съм се регистрирал в YouTube да правя клипове над 15 минути, но аз и без това те са ми къси клиповете. И може би вече съм снимал само около 4, няма. 5-6 минутки съм правил клип. Но за начало ще бъдат кратки. После, ако се получи добре, не знам, може и да се оправят нещата. Но наистина не съм добър в тази игра. Така че трябва да привикна, имам предвид. И контролера ми аз не съм свикнал с такъв. Играх на Dream League Soccer 2016 и там контрола е по-различен върху играчите. Някои ще питат защо не снимаш на Dream League Soccer 2016. Защото идва 2017, за това. Вече сме и 2017, да не кажем края на януари сме. И сега ще снимам този клип. Та реклама много ме дрази, много съжалявам, хора. Но пишете в коментарите
без да имам интернет, но как да махна рекламите, защото ми провалят клиповете. Та ако някой има отговора да ми каже, защото аз още не го знам. Търся го. Опитвам се, но още не съм го намерил. Пък, ако видя как, значи много се надявам вече да се оправя. И мисля, че това ще бъде от този клип. Много се надявам да ви е харесал. Чао!